Още една остана. Не знае. Не излагат това. Пак ще се запазя. Аз сега искам да кажа две думи. Благодаря на всички първо, че сме заедно. Защото ние споделяме една обща любов и това е тангото. Мен това много ме топли ми сърцето. Искам да ви кажа, че на моя рожден ден трябва да направя едно признание. И всъщност е, че най-много благодаря на Диман, защото той е създателя на нашата двойка и той е творец на нашия стил. И ако не беше Диман, аз мисля няма да бъда това, което съм сега. Така че сега искам да му благодарим на всички заедно. Благодаря, Диман. Искам да продължим да танцуваме всички много дълго време. Да се сега да едем торта. Като в Аржентина да има танго и баби и дядовци да танцуват. Ние да сме бабите и дядовците. Така, сега има един скромен подарък от нас, да. Не стигна времето, трябваше да се обухи, но понеже много се бавят тези производители, доставки, да, решихме да един ваучер, а ти да си избереш модела и до месец да ги видим в действие. Добре, благодаря ви. И обещах, че ще обучи и танцувам най-много. Сега не знаете какво следва? Сега следва тортата. Музика! Как? Следва рулета с... Следва торта. То това да не е салса, бе. Добре, То в салса има го еда, в танго има ли го еда? Аз се втичвам. добре, съгласна съм. Има достатъчно кавалери, които могат да се включат. И ще се прехвърляте като кукличка от ръце на ръце? Естествено, сега. Нали си виждала как става салсата? Салса знам как става, но в танго не знаех.